Здравейте и добре дошли в пети епизод на Одобри или Отхвърли, като в предните 3 епизода никой от дамите не взе короната. Днес ще видим дали тази черна статистика ще продължи, дали Tinder се пренесе в нашето предаване. Преди да започнем с първи кръг обаче да споменем главните спонсори на предаването, а именно Proof Nutrition и Impact Bar. За дамата, която е на трето място, ще има ваучер от 50 лева на сайта на Proof Nutrition. За второ място ваучерът е 100 лева, а за победителите 100 лева ваучер плюс среща в Impact Bar. И така, дами, ред на първи кръг. Вече за вас е познат какво представлява този кръг, а именно да видим неговите данни. Висок е или нисък, вече разбрахме, 178 см, 80 кг тежи, което разбрах, че за някои дами пак не стига. Професия татуист и годините са 37. И нека видим сега в първи кръг колко от вас ще го одобрят и колко ще го отхвърлят. Така, добре, само да запомня. Всъщност, значи Цвети отказва, Диляна, Таня и Роси отказва. Добре, ами нека да видим защо. Така, започваме с Цвети. Защо отказа този момък? Ами твърде е голям за мен. На 37 си на колко беше? Да, на 22. 22. Еми, големичък, ама сега ако беше Брат Пит? Ами, голям е. Леонардо Ди Каприо? Еми, може би ще си помисля, ама... Значи Леонардо Ди Каприо, за него компромис може. Добре. Кристина го одобри, нали така? Да. Добре. Диляна го одобри. Не. Не? Защо не? По същите причини. Ти на колко беше? 20. 20. Прекалено голяма е разликата. Добре, ако излежа млад? Нищото не променя набора. 30, добре. Ако е като 30, какъв проблем? Добре, ще видим като го видиш. Таня? И на мен ми е прекалено. Тебе, ясно, аз няма какво да питам вашата разлика към 20 години. Така че да, няма смисъл. Аз вас ви подминавам този път. аз по навик отидох при тях. Да, и Роси? Твърде е голям за мен. На колко беше? На 21. 21. Еми да, добре, ако Леонардо Ди Каприо? Годините не се променят. Брат Пит? Красиви са, факт, но са твърде големи. Милионер? Не. Не, добре, тя не се продава за пари. Добре, ами в такъв случай нека да преминем към втори кръг. Сега, дами, време е за втори кръг, като за пръв път Любомира, Зет и Мелинда стигате до този кръг, ако не се лъжа. За пръв път, нали така? За втори. Има рекордьорка, Любомира. Добре, и имаме Кристина, най-младата претендентка за този кандидат. А сега нека да видим кой ще излезе от тази подаръчна кутия. Здравейте. Така, наляво си. Здравейте, така. Аз съм Мариан. На 37 години съм, от Севен съм по принцип и съм тук, за да видим какво се случва. Откъде си? От Сливен? Да, по принцип. Аз съм от Ямбол. Значи съседи. Обаче се правя акцент. Малко. Тук, там. Значи Сливен, там, Бургас, Ямбол, Бернинска тренинг на България. Добре, нека да видим във вторият кръг дали някоя ще отхвърли Мариан или ще го одобри. Добре, имаме... Вау, това за последните 3 сезона не се е случвало, така че минаваме към трети кръг. И така, дами, време да преминем към трети кръг, а именно неговата визитка. Здравейте, казвам се Мариан Йорданов, от град Сливен съм и това са моите бързи 5. С кои 3 думи биха те описали приятелите ти? Биха ме описали различен, интересен, нетипичен. Как се виждаш след 10 години? Виждам се по-млад от сега. Какви са хобитата ти? Обичам да тренирам, да рисувам и да готвя. 3 интересни факта за теб. Те не са 3, само едно е. Аз съм. Какво търсиш в една жена и какво би ненавиждал в нея? Ако трябва да ненавиждам една жена, със сигурност тя не е за мен. Аз бях Мариан Йорданов и това са
моите бързи 5. Добре, виждам, че си татуист, ама като за татуист сякаш имаш много малко татуси. Да, от една година съм татуист. Ами 3. Тук имам един голям, 2, това е. Имаш ли скрити татуси? Само този, който на кръка. Други нямам. Добре, сега аз тъй като съм работил с част от техният екип, първо с гърба си, Да. второ съм и обучавал някои от техните хора на продажби, знам, че той вади добри пари, спокойно. Не, че ги интересуват. Те не са тук за парите. Те са за душата, красотата, вътрешната най-вече. Добре, нека да видим след тази визитка дали някой отхвърля или одобрява Мариан. Мелинда отхвърля. Нали така? Правилно съм разбрал. Вау. Добре, нека да разберем защо Мелинда отхвърля Мариан. Къде е проблема този път? Ами този Какво път... стана? Ами не бях впечатлена от него. Що? Ами не знам, просто не е това, което очаквах. Ами да. Тоест ние сме прекалили с хайпа. Да. Какво очакваш? По-висок, по-корав, повече зоб, повече татуси. Да. Всичко най. Повече татус, всичко най. Да го разсъблечем ли? Не. Да видим. Може да има плочки. Ще промени ли? Нямаш ли? Абе, не се издавай, бе, човек. Трябва да лъжеш малко жените, да че не става. Какво правиш? Ти прецака нещата. И Мариански, не мога повярвам, обаче за пръв път от 3 епизода ще стигнем до среща. И продължаваме към четвърти кръг. Четвърти кръг. Момчето и момичето застават в гръб един към друг, след което провеждат кратък разговор, като до този момент той не е чувал нито веднъж гласът на момичето до него. Това действие се повтаря с всяка от нашите останали участнички, а след това идва и моментът за избора. Участникът трябва да избере най-хубавите гласове, които да продължат до големия финал. И така, Мариански, сега от тебе се иска да оцениш девойките по глас. Ние сме ги разместили вече, така че да не читваш. И може да поправиш. Сега, ако втората ти хареса повече от първата по глас, нали, може да махнеш хикса, може да оправиш нещата в последния момент. Не е проблем. Така че записваш си едно, да, ще запиша сега. 1, 2, 3. От теб се иска да сложиш хиксче или тикче. Да ги одобряваш. Добре? И сега оставам дамите да говорят. Здравей! Здравей! Как си? Добре, благодаря ти. Супер! Харесваш ли татуировки? Всъщност да, страшно много. По себе си имам може би 15-тина, но са недовършени все още, тъй като имам твърде много ангажименти и нямам свободно време за тях. Окей. Здрасти. Здрасти. Как се чувстваш? Много добре. Ти? Аз така. Супер, радвам се. Как се чувстваш в мъжка компания? Чудесно. Нямам проблем с това, да. Добре. А в дамска? А в дамска относително е. Зависи каква е дамската. Окей. Здравей! Здравей! Как си? Много добре. Предполагам и ти? И аз съм добре, благодаря. Супер. Как се чувстваш в стресова ситуация? В каква? Стресова си. Ами старая се да запазя контрол над себе си. Първо да премислям действията си и след това да действам. Не съм импулсивен човек. Обичам да премислям нещата. Добре, супер. И така. Окей. Сега Мариански е направил своят избор. Тежкият избор само по глас. Генерален. И сега, преди да преминем към пети кръг, трябва да обявим коя е участничката, която отпада само по глас, и това е Z. Да. Ти малко се издаде между другото, поред мен, с тези татуси. Да, добре, преминаваме към пети кръг. Пети кръг. Двамата ни участници импровизират бързи срещи, като за 30 секунди те трябва да опознаят човека срещу себе си с максимално много въпроси. Ако разговорът върви гладко, те ще получат бонус време от нашия водещ Стан. След всеки разговор на ротационен принцип, влиза друга от нашите участнички, а след като това се повтори няколко пъти, идва и моментът за финалното решение в епизода. И сега, дами, време е за пети кръг,
който ще е speed dating. Имате 30 секунди да задавате въпроси към него, ти също имаш 30 секунди да ги разпиташ нещо. Не пита за долите, явно не те интересува нищо за долите. Не вярваш в тях? Кажи не. Не. Да повторя правилата, имате 30 секунди, но 5 пъти по 30 секунди. Нека да започваме. Здравей отново. Здрасти. На въпроса от Деве, който не можах да си задам. За визитката, какво би ми споделил, което не спомена там? Кое по-точно? Нещо за себе си, което не си казал във визитката. Каза, че си различен, нетипичен. Да, примерно не гледам футбол. Много хора гледат футбол. Не се интересувам от това. Интересувам се общо взето от креативната част, която правя, т.е. татуировки, рисуване и така. Да, ти си арт човек. Да. Да, това е много готино. А ти от какво се интересуваш? Също. От арт? Да. Тоест? От актьорско майсторство, от кино, от тато си също. Ама си актриса или? Начинаеща бих казала. Добре. Да. Да, малко ви давах бонус, стига толкова. Здравей. Здрасти. Аз искам да те попитам, защо нямаш повече татуировки? Защото татуистите, които трябва да ме татуират, имат много работа и съответно чакам 2 години. Аха. Да. А колко би искал да имаш? Може би ръкав, може и 2-3, зависи. Добре, а ти? Гледам, че имаш? Аз имам 8, да. 8? Да. Това е някакво любимо число или? Не, просто 8 татуировки. Добре. Смятам да имам. Искаш ли да имаш още? Да. При мен? Трябва да видя работата ти. Добре. А кой ще те татуира? Ма после ми кажи. Здравей отново. Здравей. Така. Ти казваш, че си актриса или ще бъдеш? Опитвам се да бъда, да. Добре. Някакви интереси, хобита? Като хобита нямам нещо по-специфично, нали, по-различно от това да пътувам, да хода, примерно на някакви походи, разходки. Природата много обичам, да излизам с приятели, да слушам музика. Каква музика? Всякаква слушам. Това е хубаво. Добре. Ти? Всякаква. Коя ти е любимата група? Група? Примерно или изпълнител? Нямам, по-скоро слушам хаос, слушам чалга, слушам хип-хоп, ретро, каквото ми е на момента на деня. На сърце. Да, общо взето. На мен ми е важна компанията, не толкова самата музика, но да, като цяло всичко слушам. Да. Здравей. Здравей, аз искам да те попитам какво за теб е важно в една жена? Някакви качества или... Да умея да я слушва и да не е токсична на първите 2 неща. А би ли имал проблем, ако тя, примерно, обича да излиза повече, не си седи вкъщи? Ако излиза с мен, супер. А без теб? Женска вечер? Естествено, може да. Аз пък ще бъда с приятели, не така? Да. Това е добре. Значи не си търсиш просто домакиня? Не. Аз не съм и обичайния тип мъж за домакиня. И така. Почваме се изчерпваме май. Почваме се изчерпваме май. С въпрос. Докъде стигнахме? До музиката. До музиката. Спомена няколко пъти, че се плашиш от токсични жени. Да. Какво за теб е токсична жена? Която не изслушва, която се държи на своето и прави скандали. Тоест драма куин. Да, точно. Да. Имаш си опит с такъв тип жени? Имам. И затова бягам. А ти какъв опит имаш с такива мъже, токсични или по-скоро не? Да, имам. Имам опит с токсични мъже и аз бягам по възможност. Добре. Далече да седат. Да. А какво обичаш да ядеш, когато си гладна? Какво обичам да ям? Фастфуд. Фастфуд? Ако съм много гладна, това е окей. Принцип, когато си спокойна? Когато съм спокойна? Някакво, примерно, може да е риба, да кажем, или, не знам, испанска кухня, примерно. Здравей. Здравей, може ти да ме попиташ нещо? Добре.
Имаш ли приятел? Не, Добре. нямам. От София ли си? Да, Супер. Аз не съм, това проблем ли е? ами ако идваш до София, не. Ами аз живея в София, но не съм от София. Ами значи няма проблем. Какво обичаш да правиш през свободното си време? Ами обичам да пътувам много. Някои места? Ами в Гърция харесвам, в Дубай съм била. Да готвя също така, спортувам. Какво обичаш да готвиш? Ми сладки неща, но здравословни се опитвам. Аз основно ми мога да правя мусака, риба, месо, всичко. Това звучи добре, супер. Мусака е 69, най-важните неща. Здрасти отново. Ти какво обичаш да хапваш? Здравословни храни също. Ни от време на време не толкова здравословни. Като цяло обичам доста храните. Проблем ли ти, ако жената до теб не спазва здравословен начин на живот? Според твоите критерии? Ами, ако се грижи за себе си, т.е. спортува, мисля, че е окей. Но в някакви граници, нали са. Аз спортувам и се грижа, човека до мен би трябвало да прави поне една идея, за да се мачва. Става въпрос, не слагаш някакви граници, нали, забрани, ти не можеш да... Не, такива не. Защото те искаме еди как. Не. Примерно. Да, нямам такива проблеми. А ти от София ли си? Да, от София съм. Значи имаш ли проблем с мъже извън София? Ти откъде си? От Среден Попница. Ама ти живееш в София? Да. Значи нямам. Добре. Окей. Здравей. Здравей. Имаш ли някакви хобита извън татуирането? Да, обичам да тренирам. Главно фитнес, нали, ако... От колко години тренираш? 15 плюс. Много отдавна и храни 15 плюс. Тоест, обичам да си задоволявам така нуждите към хубава храна и съответно с кофти храна. Грижиш се за здравето. Да. И затова изглеждам на 25, пък всъщност съм на 37. Да, изглеждаш доста по-млад всъщност. Добре, аз се питам, какво харесваш един мъж? Ами харесвам високи мъже. Тук вече е малко хикса, защото не съм висок. Строен горе-долу. Стройни, да е добре изглеждаш, поддържан. А по отношение той как се държи с теб? Да е разбран, да си имаме доверие един друг, да ми е верен. И отношението, да сме си приятели на първо място. Добре, това звучи супер. Да те попитам, какво е първото нещо, което виждаш в една жена? Как изглежда? Добре, има по-специфично смисъл, нещо по-конкретно. Излъчването? Излъчването? Да. Визия, смисъл, блондинка, брюнетка, има ли значение за теб? Висока, ниска, дебела, слаба? Във времето се някакси остана това дали е брюнетка или блондинка, няма значение, по-скоро какво говори, как мисли. Каква комуникация има? Да, също и нали, да се грижи за себе си, което... Да, ти го спомена това, да. И за мен е много важна комуникацията. Какъв тип мъж харесваш ти за теб специално? На визия или като... Като цяло. И на визия и отношение също. Много ми е важно да е интелигентен, да имам какво да си кажа с него, да не се притеснявам, да съм себе си. За визия вече нали, да е висок, да е чаровен, да има излъчване. Не е казано нали, да е първи красавец, просто да има излъчване, което нали, мен да ме граб. Ако е 1 сантиметър по-нисък? Няма проблем, стига да има нормално отношение към мен. Добре. Чак толкова дребна ми не трябва да сме. Да, това е хубаво, да. Да. Супер. Здравей. Здравей отново. Така. Аз да попитам. Питай. Колко време ти е била най-дългата връзка? 3 години и половина някъде. 2 връзки по... Едната е 2, другата е 3. А преди колко време се разделихте? Година и половина. Значи си отворен към нови запознанства. Да. Затова съм тук. Да. И аз. Добре. Твоята връзка колко дълго е продължила?
Ами най-дългата ми беше 2 години и половина. А защо се разделихте? Ами... Проблем с характера или други виждания? Вижданията ни за бъдещето не бяха еднакви. Имаше доста несъгласия. А те какви бяха тези виждания? За деца? Той искаше да живеем един живот, очакваше от мен да правя едни неща. Аз не бях съгласна. Той да си домакиня? Моля? Да си домакиня? Да. Не бяхме съвместими един с друг. А той не е ли дал всичко, което си имал нужда? Той ми даваше всичко, но просто очакваше аз да бъда така малко по-затворена в себе си. А от началото знаеш ли го, че не си толкова затворена? Да, аз го знаех, но никой не го изискваше от мен. Ясно. Добре. Това е. Ами Мариански запозна се вече малко по-подробно с Криси и с Любомира. Сега може да тръгнеш тук с кралица или може да избереш, може да продължиш своето търсене, затова тук да се напиеш после, ако имаш нужда. Ще пробвам. Искам да те попитам, имаш ли, всъщност със сигурност имаш, нека питам, какви сте първите впечатления за Любомира? Ами, доста добре се изказва, гледа в очите и като цяло добро впечатление направи. Добре. А за Криси? Също така доста приветлива, усмихната, има така добро излъчване. Ти много позитивни неща казваш. Я да видим дали може да видим нещо и негативно, все пак да е пикантно, има коментари отдолу. Да видим, добре, нещо негативно за Любомира, което си видял. Ако си видял, може да не си видял. На първо време не съм. Добре, за Криси? Също не. Трябва ми повече време да го позная. Това е добър политкоректен отговор. Добре, ами нека да преминем тогава към твоето финално решение. Добре, Мариански, дойде вече и твоята тежка дума най-накрая, че сега бяха тежки думи само на дамите. И въпросът е, някоя от двете дами ще сложи ли тази корона тук? Да. Добре, коя? Мога ли директно да я сложа? Може, значи отиди и коронясай своята избраница. Та-та-та-та. Давай. Браво! Пляскайте! Добре, Любомира отпада. Ами ето, че най-накрая завършихме с корона, 5-ти епизод на Одобри или отхвърли. И сега въпросът ми към те, Мариански, е с какво Криси превъзхожда според теб Любомира или по-скоро ти какво си видял в нея, което ме кара да избереш? Тя ми зададе повече въпроси, от които така ме заинтригуваха повече. А дали не заради татусите нещо? Това вече в последствие го видях, но пак ми хареса, да. Добре, доколкото разбрах. И най-вероятно ще се татуира при мен, сигурно. Дали? Ще видя работата му, но най-вероятно да. Тя още не е сигурна. Добре, ами да знаете, че трябва. Трябва да съм сигурна, това ми остава за цял живот. И той също. Не е сигурно, ще разберем. Ще разберем, да. Добре, ами може да се опознаете в нашия Impact Bar, тъй като една от наградите е да имате среща там. Нагледате се от нас, консумация също, алкохол, може да напиеш, ако искаш, не е проблем. Ако тя носи, лошо за тебе. Пиеш ли по принцип? Пия, да, малко. А ти пиеш ли? Рядко. На събирания понякога. Шегувам се. Понякога в повечко, да. Добре, еми ще трябва да внимаваш, значи може би носи. Добре, освен Impact Bar и среща там, получавате и ваучер от 100 лева към Proof Nutrition, така че виждам, че тренираш, искаш храниш здравословно, може да вземеш протеин, може да вземеш ашваганда, куркума, всичко има. Добре, Зет, доста мъже отряза днес, но все пак се тръгваш с награда, 50 лева ваучер в Proof Nutrition. Любомира беше малко по-скромна сякаш, макар че пак и ти отряза много мъже. Надявам се в живия живот да не си чак толкова строга с тях. Или по-зле? По-зле. Добре. Добре, ти също си тръгваш с ваучер от 100 лева към Proof Nutrition. Ами, закриваме 5-ти епизод най-накрая с една двойка.